Комшиката си купи супер тринитрон, да гледа с него нощем секс програми. И нямам от тогава, брате, аз спокой, защото гледа двете с жена ми. Какво ли им показва, толкова там не знам. Осъмнало жена ми се прибира. Измъкваме тогас от топлият юрган. Иска всичкото да се репетира. Качваме на масата, слагаме във ваната, после на терасата, после по диваните. Гониме из стаята, гола голеничка, кама сутре цялата, иска та женичка. Челни стойки правиме и кълба и мостове, между двете секции плътно се залостваме. Сменяме си позите, усвои ги всички, според сексолозите, имам 6 звездички. Ах, стана клейка, сива ми е мутрата, едва приплитам си краката. А знае всичко днес за кама сутрета, но нова мода люшна я жената. Ходи у съседите на супер тринитрон, но секса с комшията си гледкат двамата. А аз повтарям в сексуален маратон с кръшната съседка от нашия балкон. Качваме на масата, слагаме във ваната, после на терасата, после по диваните. Гониме из стаята, гола голеничка, кама сутра цялата, иска та женичка. Челни стойки правиме и кълба и мостове, между двете секции плътно се залостваме. Сменяме си позите, усвои ги всички, според сексолозите, имам 6 звездички. Качваме на масата, слагаме във ваната, после на терасата, после по диваните. Гониме из стаята, гола голеничка, кама сутре цялата, иска та женичка. Челни стойки правиме и кълба и мостове, между двете секции плътно се залостваме. Сменяме си позите, усвои ги всички, според сексолозите, имам 6 звездички. Сменяме си позите, усвои ги всички, според сексолозите, станал съм отличник.